Здравейте, уважаеми зрители! Намираме се в Карлово, в ателието на известния наш художник Дечко Тодоров. Поводът да направим това интервю е юбилейната изложба, която е посветена на 180 годишнината от рождението на най-свидния син на Карлово, Васил Левски. Дечко Тодоров прави и 70 години юбилей. Изложбата ще бъде представена в Общинската художествена галерия в Карлово. Откриването е на 7 юли в 18 часа. Каним всички наши зрители, всички почитатели на твореца да присъстват. Как сте, господин Тодоров, на 70 години? Ами като на 70, как да бъда? Аз обичам да казвам, че тези годишни след 60 са се тъжни. Защото последната ми изложба беше на 65, на които бях написал на плаката, бях написал няма 6, няма 5. Една игра на думи. Но 70, в интерес на истината, аз ги изпълних още на нова година. Роден съм в последния ден на годината, 31 декември. И през годините по случай тези изложби самостоятелни, които съм имал, винаги гледах да спаза няколко дни след навършването на годишнината, тогава да правя изложби, но ми омръзна. Хората идват с шалови, с кожуси, с ръкавици, с шапки, студуват лед в тъмно и аз реших вече да не създавам тия неудобства на моите почитатели, които биха предпочели по-добре да си бъдат в топлата стая, вместо да тръгнат в тъмнината, да гледат някакви картини, та дори те нарисувани и от Леонардо да Винчи да са. Реших да се съвпадне с годишнината на Левски. Най-вече заради това, че голяма част от моето творчество, процентно няма какво да я изчислявам, е посветена на нашия велик съгражданин. Господин Тодоров, премълчавате този факт, но вие правите и 50 години творческа кариера. По-различно ли рисувахте Левски и другите си картини, когато бяхте на 30, да речем, и сега, когато сте на 70, вече с такъв богат опит? Много хубав въпрос. Много хубав въпрос. Значи, Левски го рисувам от детските години, когато съм бил ученик в началното училище. Тогава имаше и на практика да се правят стен листове. По случай годишни от рождението или от гибелта на апостола. И ние се състезавахме, учениците, няколко души, които рисувахме, кой ще направи най-хубав стен лист. Раздаваха се така конкурсно начало, раздаваха се някакви символични награди, боички и такива работи. От тогава го рисувам до този момент, когато нарисувах портрета на Левски, който го правих няколко месеца, много бавно, и беше подарен на президента Първанов, мисля, че през 2004, но не съм сигурен. И от него лично знам, че той след напускането на президентството, той го е оставил в президентството. Това е един дълъг път и трябва да призная, че всеки път интереса ми към тази свята личност нито за миг не е угаснал. Всеки път е като първия път, като че ли. Не ви омръзва да рисувате апостол. Не ви омръзва, но ме респектира. Респектираме и се вълнувам, както първия път, и това го казвам съвсем искрено. Нашата камера, ние няма да покажем всички картини, които ще бъдат представени на изложбата, но нашата камера улови няколко от тях. Разкажете ни, виждаме портрета на Левски. Това ли е най- хубавия за вас портрет, който сте рисували? На президента Първанов звучи така самохвално, но по неговите думи това за него е най-хубавият портрет на Васил Левски в българското изкуство. Много е жив този портрет. Има основание, наверно, да мисли да се мисли така, тъй като има в него много новости.
Много, чак много не, но в моите колеги, които са рисували лески, страхувайки се да не избягат от приликата, се придържат строго към снимката. Снимките, които са 7, които ни е оставил Апостола, в наследство 7 снимки има, разгледани под мощни лупи и, както аз казвам, през рентген, през той, се вижда, че мощни има такава апаратура увеличителна, се виждат очите, които фотографията тогава е прохождала, и се виждат едни много светли очи, и твърде често тогава фотографите в ония времена са ретуширали на ръка, са ретуширали очите, които са без очи, те им слагат очи и така. Левски е имал не сини очи, почти сиви. Както казва Вазов си го измисля това нещо. Левски е с зелени очи. Доказано. Или пъстрок. Най-добре знае човек какви са очите, той, който ги притежава, собственика на очи, ако мога така да се израза, на очите. Левски в едно свое писмо пише: аз съм с шарени очи. Любен Каравелов, когато Левски отива при него в Букурещ, казва: при мен дойде едно пастроко момче Карловче. Набито момче Карловче, пастроко. Но понеже това е силата на изкуството, Вазов е казал, че очи сиви, почти сини, или как, или обратното беше, не си спомням, очи сини, почти сиви, нищо такова няма. Кажете ни за тази... И косата, да довърша. И косата, да, за новите неща. И косата е една променлива форма. Но всички го рисуват, както е пригладена косата в фотографията, по която го търси турската полиция. Това е в ателието в Румъния на Кара Стоянов, където фотостудиото, фотоателието раздава сако, и затова се вижда колко голямо му е на Левски сакото, жилетка, вратовръзка, с брилянтин се приглажда косата назад и тя вече... Той е бил модерен за времето си, младеж. Ами да, и аз обаче реших да наруша тази достоверност така с тези напудрения, и нарисувах косата като една променлива форма. Между другото, той е малко тистинява коса, не е рус. Тъмно рус по-скоро. Между тъмно рус и кистиняв, това може да се види. Това, което ни разказвате за тези новости, революция ли е сред вашите колеги и за вас? Не бих казал, че е революция. Ако имаш ли упреци? Не. Не, всички го приемат. Този, който беше най-добрият специалист по въпросите на Левски, Жечко Попов, лека му пръст. Ако беше го видял, а той не го е видял, ние се познавахме, аз имах честа да се познавам с него, сигурен съм, че щеше да одобри, тъй като и той като мен е художник-реалист. А да рисуваш портрет на конкретна личност и то на такава грамадна, не грамадна, ами най-грамадна, най-величава личност, това не е шега работа. И не можеш да нарисуваш с някакви такива способи, както се казва, модерно, нали, кубистично, да му заостриш главата или не. Ще трябва да бъдеш абсолютно прецизен и абсолютно точен. Много отговорно е всичко това. Кажете ни за тази картина, която на мен ме направи много голямо впечатление. Това е масло. Вие представяте ръкополагането на Васил Левски в Карлово. Не е масло, то е стенопис. Преди 20 години, точно преди 20 години, по случай колко годишната, значи 160 години, сега е 180, 160 годишната, ме беше възложено в притвора на църквата Света Богородица в Карлово, където Левски в 1859 е бил ръкоположен за свещеник, иеромонах, както се казва.
да направя този стенопис в притвора. Вътре е забранено. Вътре са само религиозни сцени, а това е светска сцена. И продължение на 3-4 месеца през коя година се пада, значи 1997, така ли идва 20 години. Го нарисувах целият май месец, помна отлично, почнах го на 1 май, в старото отиле беше това. И накрая на май го завърших, проекта занесох в Института за паметниците на културата, които трябваше, защо пък те, нашия съюз за художниците, който гледа такива неща, Държавната комисия, вече не съществуваше. И трябваше института да се произнесе, за паметниците на културата, да се произнесе дали въобще там може да се и трябва да се рисува или някакви такива работи. Но в комисията влизаше и колега художник, който овации големи харесаха проекта. Казахте, че това е много сложна композиция с много хора. Ами, аз поне не познавам, освен друга работа, може би, не съм сигурен, друга работа, която да е с толкова много фигури, сред които да присъства Левски. Може би картината на Никола Кожухаров Залавянето на Левски. Може би тя е... Но не фигурите са важни. В случая важно това, че Левски е на 22 години. От този период той няма фотография. Най-ранната му е, когато е на 26 години в легията на Раковски, първата легия. И това е нещо много, толкова млад, никой не го е рисувал. Господин Тодоров, имате ли представа колко картини на Апостола сте нарисували през живота си? О, не мога да отговоря на този въпрос. Не мога и едва ли е толкова важно. Не, аз питам, защото вие казахте през годините, през цялото ми творчество не ми омръзна никога да рисувам Васил Левски. Не мога, не се ангажирам да... Коя от картините ви е била подарена на Тодор Живков? Картината, графиката и в студ и в мраз. Която също ще представите на изложба. Която ще представя на изложбата. Това беше по повод неговото идване в Карлово. Бяха подарени две неща от Карловци. Едното беше картината за неговата колекция, която след това той като напусна и там нали, и почина. Нещата не знам къде се намират, нали, подарявани му от други градове. И беше му подарен и копия на Камата на Левски. Точно копия. Двете неща. Други ваши картини къде са ходили? В смисъл, подарявани ли са на някого? На кого? Разкажете ни, вие имате дълъг творчески път. Ами да. По различни поводи. Интересното е той. Макар че те са от една партия. Изложбата ми в София беше на Позитано 20. Това беше, мисля, че 1994. Това може да се провери, сега не ми се спята. И картината и в студ и в мраз, това е тук, което ще покажа на изложбата, е съвсем оригинала, подготвителната рисунка за графиката, след това тя беше тиражирана. И на тази изложба Георги Първанов, който тогава Жан Видинов беше председател на БСП, а Георги Първанов беше секретар по идеологията, както му викаме по пропагандата, той я откупи за Позитано 20. Да ви върна назад във времето, тъй като говорим за това, че имате 50 години творчески път, 70 години житейски път. Сега как живее Бухема Дечко Тодоров? Е, ви си вторият човек, който бе нарича така.
Миналото лято имах една среща с актьора Кирил Кавадарков, който общото ни с него е това, че и той е свеженски зет. Свежен е едно село тук, за тези, които не знаят. Прекрасно село, до Карлово. До Карлово, на 30 км. Такир човека, абе, ти знаеш ли, че си от последните бухеми, последният представител на... От старата бухемия. От бухемата. Ами, каквото и да разправят за това време, беше прекрасно време. През тия години и се любихме, и пиехме, по цели нощи гуляехме, какво ли не е било, и се радвахме, ходихме на море. Говорите с носталгия за тогава. Да, младост, това е истината. Но не мога да приема тези, които зачеркват всичко това, което е било. Имаше и неприятности, много трудности. Редяхме се на опашки за банани, портокали и кока-кола за нова година, които се отпускаха едва ли изложбите, които правих в чужбина, в това число и в Съединените щати, минават през иглени уши. Трябва картините, които изнасяш, да ги декларираш и да върнеш същия брой. Бяхте ли притискани, не само вие, по принцип вашите колеги, вие бяхте ли притиснати от тогавашната власт? Какво да творите, как да творите, къде да ходите на изложби, да се съобразявате какво рисувате? Не. Имаше ли такава цензура? Не, аз не знам. В нашите среди не е. В нашите художническите среди не е. Този натиск беше упражнен най-вече спрямо писателите. Трагичният случай с прочутата, макар че прочута, за специалисти е прочута, Ана Язова. Тя отказва да напише едно стихотворение, което и възлага редакцията, да напише стихотворение за Георги Димитров. И я намират мъртва в апартамента. И я намират мъртва в апартамента след и това. И се опитват да имитират самоубийство. От което се възползва председателя на Съюза на писателите, прочутият Николай Хайтов, който пък за нас е в едно провинциално издателство ръкописа Левски, за романа Левски, и си го представя за свой. И открадва нещата, творенията на Яна Язова. Да. Още се коментира този въпрос. Хиенски обир. Но така е. Господин Тодоров, какво ви даде и какво ви отне това, което правите цял живот? Ако знаех какво ми предстои, когато избрах своя път, а той беше много... Бях на 13 години, не навършени 14. Кой запали искрицата? Майка ми. Тя беше килимарка. Изглежда, съм прихванал нещо. Но ако знаех, пак щях да го избера, че бе чакат огромни трудности. Някой ще каже, какво толкова има трудности в тая? Рисуваш си на стол, си на суши. Само човек, който е труден, не се е доказвал, може да зададе този въпрос. Труден е пътя на художника. Много, защото трябва да бъде едновременно три неща. Трябва да бъде родител, съпруг, и художник. Всяко едно от тия неща изисква да му посветиш живота си. И пропуснахте нещо друго. И трябва да бъде постоянно на работа, а не от 8 до 5. И трябва всяко едно от тия неща един живот. Ама живота е само един на човек. Но това е било най-трудното защото въпросът го... Точно не мога да го формулирам. Сега как казахте, какво ми е дало, какво ми е взело. Да, това, което ви е дадено и това, което ви е отнето по време на работата ви, по време на творчеството ви. Сигурно много положителна емоция е имало около... Повечето ми е дадено, повечето съм взел. Господин Тодоров, това дарба от Господ ли е? Ами... Освен, че е много труд, разбира се, и талант. Ами, така е, защото примера на световната история на изкуството сочи толкова, всички ние ги знаем, и Ван Гог, и Гоген, почват късно на 35-30 години преди това, какво ли не. И всички ония, които са
Имах щастието да бъда 3 месеца на Монмартър. Да, и като гледам уличките, по които са минавали Отрело, Модилиани, Ван Гог и така нататък, всички тия знаменитости, те не са някакви образовани. Те се учили от помежду си и от това да правят копия в Лувъра. Ходили са, това е било част от обучението. Изглежда се им разрешавали, щом са ги пускали вътре. Вие цял живот живеете и творите в Карлово. Сега идват ли при вас млади ваши колеги да ги учите, да ги съветвате? Да, но вече не приемам. Първо ме уморява и второ не искам да имам тези огрезения след време, когато поемат по този път, който казах, е не само труден, а става все по-труден и труден. Това означава ли, че започвате все повече да... Искам аз да ги тласкам. Какво? От тях ще оцелеят малцина. Така е, да. Малцина. Това означава ли, че казвате, пътят ми става все по-труден? Това означава ли, че ще заобичвате все повече самотата? Не, аз страдам от нея, като всеки козерог. Самотата ме прибива, не само мене, а всеки един, който... Тя самата професия е самотна. Именно, самотна. Това имах предвид. Сам 50 години, половин век с 4 стени и бял лист или бяло платно и едно радио. За да можеш да се съсредоточиш и да твориш. И едно радио. И докато бях млад, аз съзнателно, когато ми предстоеше нещо важно и трябва да се съсредоточа, заключвах и когато някой почука, гледах да ни мръдна, да скръцна с стола, да разбере, че съм вътре, за да може да си отмине, да си отиде. А сега обратното, пети мен съм, както се казва, да вратата да отвори и да дойде някой приятел да каже, дай да пием в кръчмата по едно пиене. Във виното ли е истината? Ами така казва латинската... In vino, in veritas. Коя е другата истина за вас? Е, толкова... Макар че се познавам добре, аз съм се... самонаблюдавал. Като ми задавате този въпрос, я веднага се сещам за прочутия журналист Кивор Кеворкян, който пита в едно предаване всяка неделя преди години, пита Светлин Русев, който беше станал заместник на Людмила Живкова, заместник председател на Комитета за култура и Кивор така се спръс към зрителя, в случая към Светлин Русев, го пита, какво мисли Светлин Русев за Светлин Русев? Вие след това направихте. И Светлин, знаете ли как отговори? Определено много... не имитирам Кивор Кеворкян, защото съм била малка тогава. Но... Много находчиво Светлин му отговори. Не знаех, че съм двама души. А пък Кивор му казва ми, имам предвид художника Светлин Русев и общественика Светлин Русев, в този смисъл. Та вашия въпрос в такъв ли е? Ами, моят въпрос не е в този аспект, защото аз съм била малка, когато Кивор Кеворкян е водил всяка неделя и не си спомням това нещо. Просто зададох въпрос, се надявах да разберете какъв е подтекста. Ами, как? Мисля, че извървях пътя до сегашния. Надявам се да има и за напред, колкото така да живот и здраве, както се казва. Че съм правилния път избрал. Имате две дъщери и 4 внучета. Да, къде знаеш? Да са живи и здрави. Аз всичко знам. Така трябва, журналист. Разбира се. Исках да ви попитам, някой от тях взел ли е таланта ви, наследил ли е? Или внучетата са все още малки, за да се разбере? Малката дъщеря завърши училището в Троян по керамика и след това в Софийския университет педагогика на изобразителното изкуство и преподава на малки деца в едно елитно немско училище в София. Рисуване. Рисуване. Но така, рисувка може да се каже. А внучетата? Има ли някаква... Жегва ли ги нещо, когато ги запознавате, когато им представяте един, картините? Единият от близнаците на голямата ми дъщеря Сашко имаше данни.
Но аз пак повтарям, нарочно жена ми натискаше да го подготвям. Аз съзнателно гледах да го отласкам, да не се захваща. Имайки преди това, което казах, какво му предстои. Тежък живот, тежък. С броица на пръсти авторите в България, които се препитават с изкуство. Така е, за съжаление. Така е. Благодаря ви. Ние няма да можем да снимаме изложбата, но ви пожелавам пълна зала, много добри приятели, искрящо вино и след 10 години да ни поканите на другата си изложба. Тогава вече ще дойдем. Благодаря от сърце.